Вие сте с новините от 10 април. Добър вечер, уважаеми зрители. Вчера Върховен съд разглежда делото, заведено от Инициативния комитет против изграждането на регионалното депо за битови отпадъци в Самоков. Според кмета Георгиев се очаква да бъде потвърдено решението на Административния съд, което е в полза на общината. Много пъти се гледа делото. Надявам се това да е последната инстанция. Обжалва се решение на Административен съд София град, с което бяха отвърлени жалбите на Инициативния комитет и затова отиде на Върховен. Имаше едно заседание декември, след това още няколко, отлага се съответно процеса, но днес, слава Богу, вече делото отиде за решаване. Изслушаха се всички страни, всички становища и на жалбоподателите, и на РИОСВ, чието ОВОС се обжалва, както и ние се представихме, аз лично отидох на делото и отиде за решаване. Трябва в законовия срок да излезне Върховния административен съд с решение по делото. Какви доводи бяха представени днес от страна на Инициативния комитет и съответно с какво им отвърна вашата страна, имам предвид община Самоков? Доводите чували сме ги многократно за ОВОЗа, как не е бил и професионално направен, колко много пропуски има за мястото, за местоположението, за розата на ветровете, за това, че отпадните води ще отидат в реката и оттам ще отроват и реката, и язовира, и софиянци съответно. Но по всички тези техни съображения ние изказахме своите становища, защото едно от техните беше, например, че не са имали достатъчно възможност да се запознае обществеността с проекта за това депо, което аз категорично не съм съгласен. Знаете, че освен самия ОВОЗ вече колко години се обжалва, имаше дело и за ПУПа, имаше такова дело и за строителното разрешение. Те всички са в полза на община Самоков. Сега се надявам и делото за ОВОЗа да бъде в наша полза, защото така или иначе Върховният административен съд ни допусна предварително изпълнение. Ние по него работим и върват процедурите. Нашите съображения са, че в момента това сметище, което съществува, ние дори не може да си позволим да кандидатстваме, да го санираме, да го затвориме и да се обработи допълнително, защото ние към настоящия момент няма къде да си изхвърляме отпадъците. Трябва да се разкрие такава клетка. Техните съображения, че депото е много голямо, 330 декара, също не мисля, че са основателни, защото ние сега говорим само за една единствена клетка, която е съвсем близо до старото депо и построяването на тази клетка да ни даде възможност да санираме старото депо, каквито проблеми имаме сега с него. Ако съдът отсъди в полза на община Самоков, какво следва от тук нататък? Ако съдът потвърди решението на Административен съд София град, то е в наша полза, от тук натам процедурите, ние затова паралелно върват и процедурите. Ако всичко бъде наред и ги свършиме до края, дано и там няма някакви обжалвания или по-сериозно протакаване, се надявам, че вече ще стигнем и до първа кропка и до реализиране на проекта за депото. Представителите на Инициативния комитет против изграждането на депото са категорични в своето решение да продължат да отстояват позицията си. Категорично заявяват, че това решение трябва да бъде подложено на референдум. Последното нещо, което ни е в ума, е да се отказваме, значи имаме подготвена жалба до Европейския съюз. Освен това, ще направим всичко възможно, всички законови стъпки да предизвикаме референдум, колкото и да не им харесва на ръководството на общината, защото само преди дни бяхме свидетели на късата памет на кмета, като като каза пред телевизия БНТ, че само 10 човека сме против сметищата, напротив над 5000 човека е подписката и 4800 човека група във Фейсбук против изграждане на това място. Тоест ще продължите да се борите, ако все пак депото започне да се изгражда. Не е ли важно вашата работа да проследите, да бъде направено по всички европейски изисквания и стандарти, така че да осигури безопасност за околната среда и за всички нас, жителите на общината? Не само въпросът е в строителството, а и в стопанисването, в което ние не вярваме. Дори в доклада по ОВОС сегашния, който ние оспорваме по някои показатели и някои груби пропуски, които според мен въобще не са неумишлени. Старото сметище, незаконното сметище, сега съществуващото, отделя 66 кубически метра вредни газове на час. Новото сметище, колкото и да е модерно, ще отделя 600 на час. Така че направете си. Това са цифри, които фигурират в доклада. Направете си сметка за какво става дума. Вие основно протестирате против мястото. Ако то беше променено, но все пак е на наша територия?
Няма проблеми. Въпросът е да не застрашава здравето на жителите на Самоков. Все пак това не е за месец, 2, 3, 5, това е за 30 години, вероятно и повече. Чувствате подкрепата на гражданите все още? Абсолютно. Даже мисля, че е значително повече, отколкото в самото начало. За изборите за евродепутати на 25 май официално документи за регистрация са подали 18 партии, 16